Здравей! Имаш ли време за Бог? Или пак си заед? Отдели време поне да чуеш тази песен, чрез която Бог ще ти говори. Все за Бога време нямаш ти, казваш, че го обичаш ти. Пропилял си живота си в заблуда и лъжи. Обича те, разбери, приеми го в живота си. В молитва тихо му кажи, че желаеш да те промени. Не пренебрегвай Спасителя, не отхвърляй поканата. Животът си даде Той заради теб, за да бъдеш от смъртта спасен. Не пренебрегвай Спасителя, не отхвърляй поканата. Животът си даде Той заради теб, за да бъдеш от смъртта спасен. Не допускай Сатана да те отлъчи от Христа, времето да те краде, в погибел да те заведе. Победи го чрез Христа, до кръв бори се с греха. Вярвай, Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Не пренебрегвай Спасителя,